Един мъдрец седял пред едно селце и говорил с ученика си. Минал пътник и го попитал: знаете ли какви хора живеят в селото? Добри ли са или са лоши? Мъдрецът не бързал да даде отговор, ами го попитал: там откъдето идваш, пътнико, какви бяха? Бяха лоши и завистливи, постоянно се караха. И тук живеят същите, казал мъдрецът. И човек продължил по пътя си. Минал втори, им задал същия въпрос. А мъдрецът отново попитал: там откъдето идваш, какви бяха? Бяха добри и сърдечни, но си помагаха. И тук живеят същите, кратко отговорил мъдрец. И човека влезнал в селото. Ученика, изненадан, попитал мъдрец: защо на единия каза, че хората в нашото село са добри, а на другия, че са лоши? А мъдрецът с усмивка отговорил: защото човек от себе си не може да избяга. Ако си научен да виждаш доброто в хората, където и да отидеш, все мили и добри хора ще срещаш. И обратно, защото каквото е отвътре, а и отвън.